Здравейте, аз съм Слави от carpfishingmall.com и днес ще ви запозная набързо с новите сигнализатори на Mivardi MCA. Те се предлагат в комплекти 2+1 и 3+1, като допълнително се продава и единична бройка. Сигнализаторите разполагат с 8 нива на сила на звука, с 8 степени на чувствителност, 8 различни тона, 6 различни цвята. Сигнализаторите са multicolor. Вие сами може да изберете какъв цвят да бъде сигнализатора. Имат dropback функция за звук и за осветление, което значи, че когато ви отпуска сигнализатора, звука и светлината е различно от когато има рън. Също така имат и функция против кражба, нощна светлина и безшумен режим. Пристигат в кутия, като и батериите са включени в комплекта. Аз предварително съм сложил една батерия в един сигнализатор и в станцията, като сигнализаторите работят с 9 волтови батерии, а станцията работи с батерии 3 А. Самите сигнализатори имат ЦК ключе за включване и изключване, което предотвратява пасивната консумация на батерия. Всички функции на сигнализаторите се управляват от тези копчета, които се намират отстрани за сила на звука, за тон, за чувствителност. И това е копчето, от което избираме какъв цвят да е сигнализатора, като обаче станцията не се променя автоматично. Затова трябва, ако искате да преправите нещо, да ги пресинхронизирате. Самия дизайн на сигнализаторите е доста класически, наподобява на първите сигнализатори на пазара, които са излезнали. Имат магнитна ролка и да ви покажа как звучат всъщност. Когато отпускат, диодите светят непрекъснато, а когато е рън, мигат. Снег баровете се свалят. В момента беше на най-силната степен на звука, като станцията получава мигновено сигнала спрямо тона на сигнализатора и тя се променя. Станцията, както най-вероятно се чува, има и вибрация. Това бяха всичките тонове. Освен това, станцията има и функция фенерче, като се задържи два пъти копчето за включване и изключване. На антенката има един диод, който може да ви помогне набързо да светнете в тъмното, като нямате челник под ръка. Друга функция е функцията против кражба. Представлявайте това, когато въдицата се вдигне от сигнализатора, да речем тя е така, когато е включен този режим, щом се повдигне въдицата без да има рън, станцията почва да пищи и самия сигнализатор започва да пищи. Тя се изключва, като се задържи AT бутона и така се включва. В общи линии това са функциите на сигнализаторите. В ценовия си клас бих казал, че са много добри. Това беше от мен. За повече информация може да разгледате нашия онлайн магазин и съответно да закупите било то 3 или 2+1 комплект.